Здравейте, приятели, съмишленици! Много така поздравявам организаторите за това събитие, че не се отказват, че продължават да говорят по тези важни теми. Като асоциация, която от 2007 година активно отстояваме семейните ценности, брака, семейството, свободата на словото, свободата и достоинството на личността. И така, успешно сме успявали през годините да спрем редица вредни за всички нас и обществото ни законопроекти. Голямата грешка, която сме допускали и виждам, че е време да поправим, е това, че сме били в защита. И защитата е успявала в някаква степен, но в дългосрочен план ние губиме територии. Другата страна много добре вижда слабостите, къде и как може да прокара дадени политики, както чухме и за промените в наказателния кодекс, които минаха в един ден, на 2 четения в пленарна зала, бяха вкарани между първо и второ четене, никой не чу, никой не разбра за тях, така че се използват всякакви методи. И единственият начин, по който така искам да предложа и да апелирам, е това ние да бъдем проактивни, да предлагаме законодателство, което да защитава семейните ценности, свободата и правото на родителите да образоват децата си. Въобще във всяка една сфера, в която се бориме, свободата на словото, защото вече след като е прието нещо, е много по-трудно да се върне обратно. И това го правят много успешно унгарците, това го правят успешно и румънците са го направили през годините, последните години. И това е един начин, по който и ние трябва да започнем да се борим, понеже когато те искат 100% и 50% да получат, те минават напред, докато ние само когато стоиме в защита и се отбраняваме, което е голяма част от времето, тогава ние продължаваме да губим територии, така че това е нещо, в което ние да сме активни, да мислим заедно и да плануваме какво можем да направим. Така че да вървим напред и с това искам да ви оставя и да ви пожелая успешна конференция. Благодаря ви!